Здравейте, мили приятели! Включвам се отново на лайв за пореден четвърти ден днес. Темата днес е интересно и съществено, докато очаквам да влезе. Да. Ето сега би трябвало вече да се вижда. Супер! Така, интернета вече е по-стабилен. Сега само една последна проверка тук, както предните пъти, защото да видя дали всичко върви. Да не се окаже, че си говоря самичка. Ако някой е влязал вече, пишете ми, дайте ми знак, че ме виждате. Да. Изчаквам докато се събере групичката. За какво ще си говорим? За мисията, която идва след подреждането. И това е ден 4 от срещите ни, които са наживо и в които ние си говорихме за реда, за хаоса, за разпиляването, за границите, за това какво е вътре, какво е отвън. И сега ще си говорим днес за мисията. И последна проверка тук. Много се извинявам за това, но просто с техниката все още съм на този етап. Може би в един момент ще стане по-подредено, по-бързо. Може би ми трябва някой да ми асистира, но това ще го измисля за следващия път. Не. Share. Само пускам тук един share. До груп. Днеска не знам дали видяхте в постовете. Ако не сте видяли, вижте в постовете какво супер въздействие имат тези лайфове за хората, които вече са взели своето решение да вървят по този път, който вървим заедно. И така. И сега, днес говорим за мисията. Искам да започна с нещо, което е директно. Това е, че мисията не се намира. Тоест, ние не я търсим, за да я намерим. Това е мит. Не се намира, когато ходим на семинар. Не се намира в книга, например. Не се намира в мотивация. Някой да ни посочи пътя. Мисията се разкрива. Как се разкрива мисията ни? Тя се разкрива камък по камък. Аз ще кажа камък по камък, защото на времето Геш Майкъл Роуч ни даваше едно сравнение, което ще го ползвам от него, за да ви кажа как се строи, примерно, представете си едно езерце, в което искате да си направите пътечка, за да стигнете до другия бряг. И как става това нещо? Това се гради камък по камък. О, Мими, привет! Привет, радвам се, че така вече имам обратна връзка, знам, че някой вижда, супер съм. Как се гради камък по камък? Значи как се разкрива пътя? Разкрива се пътя последния начин. Представете си едно езерце, което е обозримо плитко. И ние правим така, хоп-хоп, проверяваме колко е дълбочината. Половин метър. Да. Обаче, за да стъпя аз тук отпреде, за да вляза по-навътре, деца вика да нагазя в него, ми трябва да стъпя върху нещо. И какво правя? Слагам, да речем, един огромен камък или една колона, върху която мога да стъпя. Стъпвам на нея. От нея се връщам назад. Отивам, вземам следващия си камък, следващата колона, слагам го отпреде и вече имам 2-3 стъпки. Отивам отзад, вземам следващия камък. Нося си го отпреде 3-4 стъпки. И така стъпка по стъпка, докато стигна до другия бряг. Това е разкриването, т.е. пътя се разкрива. За едно друго сравнение се сетих за Индиана Джонс, мисля, че беше в някакъв храм, той на много места ходиш, където хвърли един пясък и се разкри пътя и така той беше невидим. Тоест, по такъв вълшебен начин се разкрива мисията ни. Тя не е да я търсим, пък да я мислим и така нататък. Всъщност, в процеса, който аз после ще ви разкажа няколко думи за него, аз давам така подсказки, деца вика, давам жокери, давам пътни карти,
които можете по-лесничко, нали, да стигнете и да си я откриете. И това е много интересен и такъв приятен, забавен вътрешен процес. Но преди това, преди да разкрием мисията си, трябва да имаме вътрешен ред. Тоест да сме разчистили. Ако не сме разчистили това, което го говорихме предните 3 дни, ако няма вътрешен ред, тогава трудно ще се получи това нещо, да видим нещо, което е запречено отпреде, затлачено с някакви неща, е скрито. Много жени казват: не знам какво е моето предназначение или искам да си знам мисията. Да, аз съм абсолютно съгласна, че във всеки един от нас има едни свещени желания. Между другото, аз това в момента също го развивам. Свещени желания, които е време да бъдат реализирани. Но всъщност ние трябва да правим разлика кои са тези свещени желания и кои са уния фалшивите, които ни отклоняват от пътя ни. И това също даваме отговор как това нещо може да се случи. Така че знаете всички, че вибрацията на... Роси също ме гледа, браво, Роси, радвам се, добре. Значи, добре. Радвам се, че вибрацията, понеже чували сте, виждали сте, знаете, че вибрацията на Земята се вдига много. И всъщност какво се случва? Все едно изтупваме чергата и така се случва. Когато е по-висока вибрацията, то не е така хоп, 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 хоп. Нали? И каквото си има, букулка се седи отгоре и то си тропа. А когато почне голямата амплитуда, тези неща, които са излишните, те трябва да се изхвърлят. И ние всъщност помагаме на този процес. Въпросът често не е... Не знам. Не знам каква ми е мисията или не знам какво ми е предназначението. Не, всеки го знае, само че той не го вижда. То е скрито за него, защото не си е намерил прохода, не си е намерил пътя до това да си го види. И по-скоро въпрос е: имам ли вътрешното пространство, намерил ли съм, освободил ли съм пространство, защото ние говорихме за пространство, за енергия, за освобождаване на ресурс, който е нужен, за да го чуя, за да готова ли съм за това нещо. Нормално е, че все още не сме напълно готови, на 100% и така нататък, но всъщност това е процес, през който аз искам да ви преведа. Така, защо не можем да намерим мисията си? Защото вътре обикновено, когато има хаос или има разпиляване, когато има липса на приоритети, ние за всичко това говорихме в предните лайфове. И Зори гледа, супер. Слагайте лайкчета, между другото, за да може да алгоритъма на Фейсбук да може да вдигне гледаемостта, за да може да се вижда от повече хора. Така, и всъщност, ако има разпиляване вътрешно, ако нямаме приоритети, ако нямаме граници, това са все неща, за които говорихме в предните лайфове, тогава ние сме реактивни, т.е. непрекъснато реагираме на външното, нямаме идея на къде вървим и в каква посока. И тогава няма как да чуеш нещо по-дълбоко, когато си само този ме дразни, то прави така, това се случва, чакам то да ми каже нещо и така нататък. Тоест, няма как да имаш лична посока, ако не си се освободил от тези... ако не си се подредил вътрешно и не си се сложил границите. Тоест, хаоса е шум. Представете си, че е много шумно и шума ви дразни. Всъщност идеята е да попаднем в дълбочината, в тишината, там където всъщност вече можем да чуем самите себе си. Мисията реално е тишина. И ако животът ти е пълен с трябва, очакват, усещайте ги тия думи, може да ги усещате. Ако искате и така, си поемете въздух, оставете го да излезе и си затворете очите, усещайте думите. Думите, които са трябва, очакват ме, не мога да разочаровам някого, ще видя по-късно. Тогава това всичкото ни разпилява, то се усеща като разпиляване, като шум. Няма как да има яснота в всичкото това. Тоест, мисията изисква енергия. Енергия, която да ни капсулова, така да ни събере като едно облаче плътно, което да даде сила, като едно семенце, което да даде, да почне да расте.
Мисията изисква енергия и ако енергията ти е раздадена или разпиляна навсякъде, няма с какво да си живееш мисията. Тоест, много жени търсят повика, но те не са си върнали фокуса към себе си, т.е. не са се събрали обратно, не са ресурсни сами за себе си. Идеята е да бъдем ресурсни сами за себе си, да сме освободили ресурс сами за себе си, за да можем да сме готови и да тръгнем по нашата мисия. Сега, как изглежда, ще ви дам тук малко жокери. 3 жокера. Как изглежда подредената жена? Казваме, че тя не е перфектна. Тя е ясна. Тя знае кое е първото, кое е нейното, кое повече няма да носи, например. Тя не иска повече да се занимава с чужди тежести. Това не значи, че не е ресурсна, не значи, че не помага, не значи, че не е милосърдна, не ги бъркайте нещата. Тя не бърза да се доказва. Тя знае какво има и къде отива. Не бърза да угажда, не бърза да се вписва, изобщо не бърза за никъде, защото тя знае. Тя избира. Днеска ще ми е така, днеска ще правя това. Тя има този избор. И когато има ред, когато има граници и фокус, мисията започва да се показва. За нея, деца вика, е дошъл реда, дошло е времето, както се казва. Тя се показва не като грандиозна идея, не като нещо супер. Тя е една вътрешна стабилност, една увереност в себе си, едно знание, една посока, едно усещане и усещането, знаете ли колко е сладко усещането? Усещането е това съм аз. Дори ви изглежда леко банално, ама това ли е? Че колко тъпо едва ли не. Ама това съм аз. Ама то е толкова, че съм аз, че чак аз мислех, че е нещо кой знае какво. А всъщност то е толкова твое, че ти чак не го забелязваш. Това е мисията. Много е красиво, много е хубаво. Чак така, де си викаш, аз това съм го знаел. Ама ти си го знаел, ама всъщност не си го знаел. Защото то е било скрито, натъпкано някъде там. Скрито в килера, както аз обичам да казвам. И тогава, точно за това, създадох аз процеса цяла аз. Това не е като вдъхновение и не е мотивационна програма. Създадох го като структура, като скеле, като заземено, подредено, ясно, просто, повторяемо за теб. Тоест нещо, което е толкова близко и толкова лесно за изпълнение и толкова достъпно, а в същото време работещо, променящо, вдигащо ти вибрацията. Нещо уникално просто. Значи най-ценните неща в света за мен са простите неща. Това е като солта, която е електролит, без която не можем да живеем, или както е солта за земята, като водата, като въздуха, без който не можем да живеем и в който е скрито нашата енергия и нашето дихание, стига да знаем как да го правим. Сега ще ви дам един пример, малко ще се отклоня и ще се върна после към това. Ще ви дам един пример с, понеже аз обичам да правя хляб с квас. Значи, кваса се прави, както казвам, аз до 3 неща. Кваса се прави с вода и брашно. Това е кваса. Само че защо кваса вдига хляба? Защото има технология. Той му е нужно време, за да събере бактериите от въздуха. Има технология. Сега няма да разказвам за квас, много е дълго ще стане. Цялата технология. Изхвърля се част от него, бърка се, храни се по определен начин, на определена температура. Всичко това е технология. Не е нещо, което го няма в света. Съставките са 2, но въпросът е технология. По същата технология, вода и брашно, може да направиш лепило. В училище правихме лепило и си лепяхме с вестници и вазички, си правихме ни красоти, който е правил, нека да ми даде знак, да ми цъкне. Значи,
ти можеш да направиш лепило, което да стане супер твърдо, а може да направиш квас, от който да после пък по същата технология, пак вода, брашно, но слагаме и сол, става хляб. Ама от същото нещо наистина мога да направиш нещо, дето като удариш някой в главата и да го убиеш. А за да стане такъв въздушен, мек и така нататък, всичко това е технология. Връщам се обратно. Защо? Защото аз съм склонна да упростявам нещата. Искам нещата да са прости, да са достъпни, да са лесни, да изглеждат лесни, леки за изпълнение. Толкова леки, но да не ги пренебрегваме. И затова всъщност ние ще минем през целият този процес, който ще е с изчиствания и така нататък, но всъщност процес, в който жените искат да се подредят. Значи пак правя една скоба. Жените, говоря за жените, това не изключва мъжете. Ако някой от мъжете иска нещо за себе си, нека да ми пише, нека отделно ще говорим по тая тема, защото с мъжете работим по специален начин, въпреки че могат да са вътре в групата. Така, жени, процесът е за жени, които искат да се подредят, искат да подредят живота си отвътре, искат да имат ясна иерархия. Когато е ясно, става просто, става леко. Да имат стабилни граници, да знаят кое какво е, що е, докъде е, толкова. Мисията им да стъпи на тази простичка реалност. На реалността такава каквато е. На живота такъв какъвто е за тях. На не е нещо извънземно, дето да не го разбират и да си викат какво е то. Така. И всъщност цялата аз не започва с мечти. Ние не сме въздушни, нали, така, не летим в облаците. Тя започва с ред, с почистване, започва с визия, с структура, да се подредим, да се наместим. И когато структурата е там, мисията идва по естествен начин. Тя идва от само себе си. Този цикъл ще бъде за жени, които не искат просто вдъхновение, а искат да се подредят. Утре ще говорим за нещо още по-важно. Утре ще говорим за готовността. Защото не всяка жена е готова да влезе в следващото си ниво. Днес няма да продължавам по тази тема, но утре в 20:00 ще продължим и там вече ще ви дам 3 неща. Как да разпозная дали съм готова, как да разпозная дали не съм готова. Ще ви дам ясни знаци, ако все още не сте се разпознали на кой етап сте и за какво сте готови в собствения си живот, тогава ще можем да преценим. Пак казвам, аз знам, че времето е дошло. Вибрациите, ако искате ходете, четете, вибрациите на планетата се вдигнали и така нататък. Всичко старо ще се отмине. Това, което знаем ние кармично, то или там тия програми, които действат от рода и така нататък, тук констелациите няма да влизам надълбоко, защото ще стане супер много дълго, ако вляза там. Това са неща, които няма да касаят бъдещите поколения. Ние ще влезем в един нов свят, тотално нов свят. Нова земя се ражда, има такива книги, такива писания. Но всичките тия велики неща, които обичаме да четем, някой от нас, те без практика, без този процес, който е вътре в нас, нямат полза. Нямат полза за моя живот, ако аз не го приложа. А пък знам, че на повечето хора им е супер трудно да се ориентират, те се загубват и няма как да се го приложат това нещо, ако не го структурираме и не го подредим. И това е просто нещо уникално, простичко и супер, супер, супер работещо. Спирам с обясненията за тази вечер, така че утре ще говорим за готовността. Кога един човек е готов и по какво да се познаете. Дали сте готови за промяната за себе си, за това да живеете цялостни. Така че радвам се, че бяхме заедно. Благодаря ви за сърчицата, благодаря ви за лайкчетата, за сърчицата, за коментарите и пишете, оставайте обратно думи, за да може да имаме комуникация. Това развива процеса. Благодаря ви. Чао и до скоро. Целувки!